Е! Ай, баща да чуя, бе. Къде? Чекай. Соня, ти да. Ай се. Етка, не успя да вземеш номера дори на баба ти Петка. Етка, време ти е да си махнеш грозната Бенка. Етка, как се пикае с образаната цетка? Хигиенично ли ти е или не ти е? Е. Етка, плати поне намели с първата сметка. Смешка, виждал ли си в огледалото ти тъпата ти прическа?